Здравейте, ютубъри! Аз съм Firedog и сега до мен е Мегашарк и снимаме трети епизод на Майнкрафт, поредицата. Бараш някакъв пише Буку. Да, видях. Днеска мислим да правим втория етаж и да копаме. Добре, двама човека съм казаха хай, нищо. Четири човека вече. Сега. Тафа. Вау. Тя фермата. Виж какво написах в чата, бе. Фермата, дето минали епизод правихме. Фермата, кажете ако е станала яка. Сега да правим. Трябва да обикновен дърво. Човек пишат ми Мегашарк без обиди админа. Той хил първи. Да, не. Виж не хубавата къщичка. Събирам дърво обикновено. Баси грозното станало. Вярно. Баси грозното е, човек. Ти поне така го махай. Опа, шет. Бараш да пробвам да... Някой ден да пробвам да снимаме на това, бе, как биш то, бе, серио сам. Аз даже имам. Ти ако имаш ли? Да. Ми ако искаш следващи да направим една поредица серио сам. Мълчи. Да много сървърите са с това видео. Не, бе, тук ще го направим от такова черно дърво. Къде му отиде дърво? Колко високо го правиш, човек? Ми да, за две такова. Окей. Още фермата да... Ако искаш, ако не остане време да направим една ферма за овце. Да, може този епизод да бъде малко по-дълъг. Май дървото няма да стигне, трябва да ходя пак. Ела, аз имам. Къде си? Горе правя тази. Обикновен дърво? Ама май ще стигне. Чакай, аз ще трябва да направя тия. Чакай да го направите. Ето готово. Няма да ни стигне за отгоре. Да направим една тераска. Опа, на... Тераска. Добре, бе. Трябва с тези стълбички тук да се изкача. Така, чете се го направя високо. Добре. Трябва да го видя. Яко. Защо не от слабове, бе? Какви слабове? Камени слабове. Оф, ти го забравих, че не може. Чакай сега да ги махам. Ти ги прави, ти го махай. Житото не е ли право? Отиваме на лова за скелети до вечера да... Ти обра ли жито, да? Не, още не е порасло, човек. Сигурно има твърде малко вода. Опа, звънят ми. Точно по време на къпа. Спрете де. Аз да се направя. Изчакайте за малко. Не ме дразят. Сега пък ми пишат. Кой ти пише, бе?
Къщ. Трябва да прави нещо. Две дъра. Не, аз пишлеметата тук ми пишат само. Никога имаме си домашен любимец кокошка. Бараш. Да? Отивам на лов за риба. Добре. Ние нямаме водица, нали? Не. Аз направих едно. Оф, това са пишлеметата тук. Други епизод. Не знам. Много пишлемета тук. Ще ги... Съжалявам, просто ми тук пишат този епизод. Бараш. Една риба. И най-накрая се разбрахме с той да ми пише. Сега заради една риба ли ми викаш? Направи един чест за храна. Служил няма малкия. Чакай, аз ще направя, няма ни. Чакай да видя горе как е станало. Аз искам да ловя още. Човек, само да ти кажа ли кога идват рибата? Чува, до това има едни балончета и когато има балон. Ето виждам балончетата сега. Само да отида до ставта. Ама тук майма видяха, че вземам рибата. Или... Ти ще отида тук. Чакай, храна ми найде. Ще пробвам едно нещо. Да, очаква се. Бас. Твърде рано дръпнах. Окей. Я гледай какво направиха, мега шапка. Как дръпнах твърде рано вече? Какво направих? Но яко става. Тази нощ ще го ради. То сега ще увиси рибата. Давай сега да го режа вън, не мога. Ще ги да го ради. Една риба няма да не стигне, ама не мисля лови повече. Яко. Става нощ. Бараш, бъди ли яко, ако оградите ги довършим до прозореца? Да, ще бъде яко. Ама виж как ще стане до... Не е симетричен човек. Симетрично е, тук има две и там има две. Не е вярно. Тук е три. Направил си несиметрични дупки, аз да знам. Еми ти го направи, аде, оправяй. Добре. Аз съм симетрия, мен. Сега хем трябва да отидем на лов за... А тук направих един. Хасан симетрия. То вече е симетрично.
Не, дупките пак не са симетрични. Уст. Абе, я се занимавам, чакай, ще оправя дупките. Ако искаш да отидем на Ларп Джумба. Чакай сега, тук има две. Тук слагаме. То симетрични са вече. Не значи днеска няма да копам, я след малко на джамп ще отидем. Довършихме втория етаж. Не са симетрични. Добре. Ще направим нещо сега. Пълим го цялото тук. Като не стигне дървото. Ще видим. Много 2-3 стана симетрично. Сега горе. Не, много гадно стана човек. Аз съм симетрия. Че симетрия. Где го измислите? Къде остави водицата? Аз тя у мене, бе. Не мога да това е честно. Къде? Сега. Имам една идея, пак. Цял епизод правим един втори етаж. Ти го правиш, аз съм си на джамп. Аре, готов е. What the fuck? И двата, и трите джампа са много трудни, бе. Дайте ми още слабо. Бараш, Да. нали то ни дава като сме на джамп да съпортваме един до друг? Еми, ако аз съм стигнал някъде другаде Не дава човек. и ти си в къщата, Ама то не дава. малко си в къщата, я пробвай. Какво да пробва? Да съпортнеш от къщата. Виж. От не Аз става. казах. Чух, че вчера до колко стояла. Аз до 12 гледах по телевизия. Yes. Човек играе на джамп и стигнах до уния с хубаво пари. Ти? И аз съм стигал до там. Даже си стигал до оградите. О, човек, аз стигнах до оградите. Оградите са най-трудни хора. Не е толкова лесно, колкото си мисли, ти паднах точно на оградите. Как да се ядосваш на тези мръсни, мизерни работи, но...
Искам да направим просто нещо. Да няма шермини. Човек, гледам един клип и един да ти кажа ли как казва здрасти? Как? Здравейте, хора човешки. Сигурно от друга държава. Здравейте, хора. Но як стана, но як. Не бе, той от България пак ама казва хора човешки. Ти... Не! На купарите паднах пък сега. Много е незерно цели. Чакай да ще видя как се минава ето и. What the fuck? Правим още, слабо е. 5 часа правя тая тераса. Много кевска стана. Това чакай. Не бе! Бах му. Джампните. Яка тераса стана. Така, правим и таван на втория етаж. Човек мутнат съм. Видя бе? Не. Щото напсува джампа. Фамага. Вика ми не обиждай ни. И аз му казах, ей, и той му мутна. Преди как стигнах до тия схлупари с Фани? Крипърска глава. Котката ли ти викала? Не. Птичките. Накрани ги като трябва. Искат да пеят. Те са певци. Слушай ги как пеят. Не да ги накраниш. Ба, всяката тераса. Човек вече има СМС за алкохолик. Не те пише в чата. Да отидем на СМС. После. Ела да виж яката тераса, дето направих, мале. Ти до сега тераса ли прави? Да бе, ама виж как готска стана. Ох, най-сетни минах той с... Минах ледовете. Чупих точно. Не! Той дам... После ще и дойда, като мина джампо. Скоро няма да е, сигурно до края епизода няма да дойда. Ти си копай там, а ще се играе на джампо. Ти ако искаш ела, може малко да иде. Може даже кръстим епизода, ще копаме, ама няма.
Тъфък, къде паднах? Не, аз ще лъкам 2 пъти дава, и нещо не се Вещица в пещера, да фак. Бараш, нещо с шифта ми се е повредил. Нали цъках поне 100 пъти шифт зад админа. Да, наистина в един сервер, като бяхме по-малки. Ама все пак работи шифта малко. Малко, не много. Какво написах? Бе, май ще стигна до пъртия пак. Да, ще стигна. Не се знае. Правя, какво да извършвам? Що не делаш ти? Чакай малко. Ела малко на джъмп. Цяла епизод на тераса правим, ела малко на джъмп. Баш да ги е клип. Колко е? Един час стана сигурно. Да, един час. Имам крипърска глава, му кой. Много ми пука крипърите си, пак ще те познаете, ще набият. Тъфъ. Имам един стак дърт. Почти. Да, един стак е 21 дърт има. Някакъв солдат. Той не мога да го направя този джъмп. Много са нервя сега. И то направих пода. Тук две. Така стана много яко терасата даже. Много газарска стана. Не съм я видял. Я дела да я видиш, да? На Ще да надя. На джъмп съм. Най-сетния пак стигнах до полупъртие. И пак паднах на полупъртие. Айде да видим, айде. Не мога. Трябва да отида на става. Ама сега не ми се хумна. Много яко стана. Добре. Аз ще отбера фермата. Да. Дали ще стигна и ще мина полупъртие? Сега ще разберем и ние. Ще направя нещо яко сега. Ти свърши ли епизода, бе? Не, ще го снимам. Откъде имам? Това док е по-отдял епизода. О, да, фака. Дадоха ми кожени болни с защита 9. Какво? Ела да ги видиш. Брана с защита 9. Да, бе. Да, ето. Дай ми ги. Ела в къщата. Мале, баси готенто. Я ми ги дай, Гледай бе. сега, виж. Гледай ги. Гледай, виж колко защита имат. И моята е защита 9, бе. И аз имам защита 9.
Кое? И моето всичкото ми е защита 9. Айран бронята ли? Не, Видях. и моите кожените дрехи са защита 9. Ти откъде имаш кожен дрехи? От кит старта, бе. Има да. Или кит другото беше, или кито. Баси, аз не съм виждал такъв пинчат на кожен дрехи. Вижте расата, бе, ти ги видиш. Как я направи тебе? Год с хлебе. Да, бе. Аре, бе, да порасне тази градинка малко. Аз се обрах трежито. Храната, честа за храна има трежито. Трябва да го взема преди ти да го вземеш. За какво е тежестото, не знам. Да донеса малко овце. В другия епизод това ще е такова вече. И сега Ела, направихме втория етаж. човек, каня зомбита. Него, това и беше пенил, ама ти го уби. Това беше за този епизод. Абонирайте се. Направихме втория етаж. Може в другия четвъртия епизод да направим ферми за овце. И това беше от мен и чао.